Защо това съм Артур? Защото аз съм Артур Джи. Знаеш защо аз съм рапър? Кой знае защо? Никой не знае за мен, не знаеш. Нещо повече за мен. Не знаеш нищо. Спокойно мой. Брат, не можеш да направиш нищо. Я млъква и си затваря пред уста. Без глупости, моля те. Слой майка ти. И боже, защото аз съм Артур Джи. Артур Джи. Колетая, знае защо никой не те чува. Аз спя си на телевизор. На телевизор. Спя си на телевизора. Не знае, брат. Никой не те е питал. Защо задаваш прекалено много въпроси? Майко мила, защо аз не знае защо? Чакай бе, пауза бе. Малко кратка пауза. Кратка пауза. Споко бе, няма интернет. Супер. Ставаш също сам рапър. Ти не боиш да ставиш. Ти не боиш да ставиш за рап. Ти да знаеш. Аз съм най-добрия рапър на света, защото аз съм Артур Джи. Кой не знае защо? Тебе те питат. Не знаеш защо аз съм. Само да не кажеш името на мен. Аз че съм тебе. Да не съм просто Петър. Не съм Артур Джи. Аз съм Артур Джи. Чакай малко мен. Пауза. И не знаеш за пауза. И не знаеш нищо за пауза. Не знаеш нищо за пауза. Спирай паузата. Пауза. Дай паузата. Дай бати. Дай брати. Защо? Ти не знаеш. Спирай паузата. Пауза. Защото аз съм Артур Джи. Артур Джи.